Звезда Витлеемска на света обажда. Бъдни вечер днес е, Бог Исус се ражда. Ангелите пеят горе на небето, песните им влизат право в сърцето. И сърцето става кротко и добричко, и само прощава на всички за всичко.
можех да имам едно магазинче с 2 полички, бих продавал познайте какво. Надежда, надежда за всички. Купете с отстъпка за вас. Всеки трябва надежда да има. И на всеки бих давал аз колкото трябва за 3. А на този, който няма пари и отвънка само поглежда, бих му дал без да плаща дори всичката своя надежда. Добър вечер, скъпи гости, и добре дошли на коледният концерт на Общински младежки дом Русе. Мажоретен състав Екстрим представи коледен танц, защото Коледа е вече в домовете и сърцата ни. Балет Импулс в пълен състав ни потопи в коледна магия с пожелание за хармония, сплотеност, доброта. Христо Костов и любимият ни стих за надеждата, защото нея не трябва да губим. Приказните ангели, музи, които отвориха завесата на голямата сцена с пожелание всички деца да развиват своите таланти с подкрепата на ръководители и институции като Младежки дом Русе. Кошната цветя се получи от кмета на община Русе. Продължаваме с още приказни изпълнения, но преди това нека официално да открием коледният концерт с няколко думи от заместник кмета по дейностите за младежта и спорта към община Русе, господин Борислав Рачев, и разбира се, госпожа Красимира Николаева, директор на Общински младежки дом Русе. Заповядайте, госпожа Николаева, заповядайте, господин Рачев.
уважаема госпожа Николаева, мили деца, скъпи родители, гости, особено съм щастлив да съм тук на тази сцена на таланта. Особено се вълнувам да съм пред вас в навечерието на най-светлия празник Рождество Христово. Желая на всички вас здраве, да носите любов и топлина в сърцата си, да заразявате всички около вас с тази любов, с тази топлина. Поклон пред труда на моите колеги от Младежки дом, поклон пред всички тези млади таланти, хубави празници и нека тази вечер бъде един празник на таланта, на изкуството и на красотата. Благодаря ви, топли и весели празници! Благодаря, господин Рачев, за топлите думи. Аз искам да пожелая едно приятно гледане, да аплодирате тези прекрасни дечица и младежи и девойки, защото те много се потрудиха. И особено като си има предвид, че само за едни 2 месеца те ще покажат пред вас всичко това, което са направили до момента. Така че ги извинете в някои моменти, ако има някакъв малък пропуск, но така или иначе има и болни дечица, а знаете, че всичките тия състави вършат една обща екипна работа. И един да го няма, друг да дойде, сменя се фигурата и така. Така че молим да ги извините и много силно да ги аплодирате. От мен приятна вечер и хубави емоции! Ние сме сигурни, че няма да има слаби места на сцената и позволете да я връча един поздравителен адрес от името на господин Милков, кмета на община Русе. Още веднъж весели празници на всички вас! Сърдечно ви благодарим за милите думи и за подкрепата, която оказахте на съставите, защото наистина всеки състав си знае как постига резултатите и за какво време. И действително някой от всичко, което ще се покаже тук, е готвено по-дълго, друго по-кратко време, но това са тайни от кухнята, както се казва. Въпросът е тази сцена да заживее с таланта на децата и те да имат възможността да изявят всичко, което са учили. Така, още веднъж ви благодарим. Скъпи гости, на нашето внимание следва вокален поздрав в изпълнение на Десислава Василева от студио за поп и джаз пеене Икономов с ръководител Маестро Икономов. Съвместно с Младежки гвардейски отряд с ръководител Николай Неделчев и с незаменимата подкрепа на майор Христова от Военно окръжие Русе. И ние ви всички ви пожелаваме приятни минути с нашия концерт. Родина
Концертната ни програма следват изпълнение на малките групи на фолклорно-танцово студио «Зора» с художествен ръководител Ренета Стефанова. Ще видим танцови изпълнения на балет «Импулс» и мажоретен състав «Екстрим» с художествени ръководители Петя Бонева, Милена Лазарова и Аксинья Илиева. Благодарим и за голямата подкрепа на Весела Василева, директор на балета на Русенска опера, за подкрепата и в развитието на балетното студио с часове по класически екзерсис. Какво ни е подготвил клубът по ушо? Разбира се, една прекрасна спортна демонстрация по ушо умения и една артистична пантомима с интересното име «При психиатъра». Те ще ни покажат своите умения, всички тези, които са научили в клубът по ушо, с художествени ръководители Мария Неделчева и Искра Бонева. Пожелаваме ви приятни минути със следващите изпълнения.
Следва артистична пантомима на клубът по ушо при психиатъра.
здраве, но там, където има много здраве, няма много здраве. Много късмет. Докато само кажем си късмет, и ето, скочил е в турба за смет. Внимавайте с букука, да не изхвърлите на слука. И пари. Навсякъде той име се шепти и всеки иска да ги има. А никъде няма магазин, където да продават здраве, вярно приятелство, обич, нито пък късмет и щастие. Кой може да каже какво е щастие? Много е различно за всеки човек. Щастието е там, където си решим. Колко много неща си пожелаваме! А ти? Какво си пожела за Коледа? Здраве в семейството. А ти? Да спечеля състезание по плуване. А ти какво си пожела? Много приятели и късмет. А ти какво си пожела? Успехи в спорта. А ти какво си пожела за Коледа? За Коледа си пожелах да свиря добре на пиян. Хайде да ги връщаме! Аз се сещам за една точила на центъра, където може да ги пуснем. Да, знам къде е. И аз. Само да не е припълнено. Защото няма как да слушам. Писмата там. Искам да съм мъничък вълшебник. За да мога С пръчица в ръка да създам магически учебник, който се нарича доброта. чудните си Исти като разтвори, да го чуят чак на края света, да научи всеки да говори чудния език на обеща. А ти, кой си? Аз съм мъничък вълшебник. Можеш ли да ми изпълниш желанията? Да, ще се опитам. Ето, занеси ги на дядо Коледа. Добре, ще му ги предадем лично. Благодарим. По Коледа се случват чудеса. Дали дядо Коледа ще ги получи и ще ги изпълни? Дали беше истински? Да ги върна. Дано да ги... Продължаваме с песента "Баница с късмети" в изпълнение на Симай Сеид от студио за поп и джаз Пене Икономов, а след тях следват изпълнение на децата от по-малките възрастови групи на фолклорно студио Зора и малката възрастова група на мажоретен състав Екстрим. Ще видим и танцът "Шоу Тайм" на балет Импулс.
Bombata bocca picchita va bene, si tu la parla miezza americana, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in capo di I love you. Papà l'americano. Si tu la parla miezza americana, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in capo di I love you. Papà l'americano. Познавам младежи, които почти на живо пишат учебника по доброта. Те дават надежда, че чудеса могат да се случват не само по Коледа. Това са доброволците от клубът Младежки парламент. Много са техните добри дела и изненадващи с топлина и съпричастност акции. Тази година получиха и голямо признание. За да ни разкажат малко повече за това, ще поканя ръководството на клубът Младежки парламент. Нека заповядат на сцената Диляра, председател на Младежки парламент. Заповядай, Диляра, и Габриела, заместник председател на парламента. Заповядайте, мили момичета. Диляра, само преди дни се завърнахте от София с голямо признание за доброволческите си акции и инициативи. Би ли ни разказала малко повече за тази награда, която получихте в София? Заповядайте. Благодаря ти. Точно така, върнахме се, бяхме на 5 декември в град София, защото Младежки дом ни бяха номинирали в конкурса Мисия Доброволец невъзможна към Министерство на младежта и спорта. Именно с нашия фестивал Младите заедно в категорията Доброволческа инициатива. Каква беше целта на нашия фестивал? Целта на фестивала беше да покаже на гражданите на град Русе, младежите, че има изключително много варианти, разнообразни, в които да се инвестират времето изключително пълноценно. И нека се върнем към София. Минаваха категория след категория и ние не чувахме нашето име, не чувахме Младежки парламент Русе. Бяхме изгубили леко надежда, но накрая казаха го. И това, тази награда е именно символ, че си струва
спорта. Искам да благодаря на две невероятни жени, госпожа Красимира Николаева, директор на Младежки общински дом, госпожа Теодора Траянова, нашия ментор, които през цялото време застанаха зад нас, вярваха в нашата идея, седяха и ни помогнаха нашата мечта да се превърне в реалност. Благодарим ви за хубавите думи. Мисля, че много голяма част от хората, които са тук, бяхме на концерта Младите заедно. Беше наистина невероятен момент. Би ли ни разказала и няколко думи за акцията, която всички ние мисля, че видяхме. Тя върви точно в момента дървото на желанията пред доходното здание. Точно така в момента върви и нашата инициатива Дърво на желанията. Може би някои от вас са си оставили желанията. Нашите момичета ви посрещнаха, но и след концерта ще бъдат там. Каква е целта? Вие да напишете вашето желание и утре ще грейне нашето младежко дърво с всяко едно ваше желание и се молим всяко едно желание да се сбъдне 2025-та, да бъде още по-успешна от 2024-та. Благодарим си, Диляна. Тоест, все още има възможност да напишат своите желания, да ги сложат на дървото и утре в колко часа ще светне елхата или не сте решили още? От 4 до 6, който реши, нека да заповяда, всички заедно ще запарим нашата младежка елха, така ли на желанията. Габи, няколко думи и въпроси по-точно към теб. Какво предстои като инициативи и акции, в какво искате да поканите хората да се включат? Разкажете ни малко, за да популяризираме всичко това, което предстои да се случи. Знае, че акциите ви са много, но нека се фокусираме върху няколко от тях. Така, в момента имаме една изключително важна инициатива, която е свързана с децата, които ще посрещнат Коледа в болницата, като за целта до 19, което е ден четвъртък, имате още 2 дни, в които да се свърши, в които може да участвате. Събираме детски книжки за оцветяване, фломастри, пастели и всякакви неща, които може да накарат едно дете да се усмихне. Другото, което в момента продължава, е едно леко състезание, което е свързано с правене на коледни корабийки по ваша бабина рецепта. Като единствените условия да участвате е след направата на корабийките да качите снимка или може видеоклип, както вие си прецените, и да я качите в социалните мрежи, да тагнете Младежки парламент и да последвате социалните ни мрежи, където можете да получавате известия за нашите инициативи и акции, които правим. И накрая ще има 3 печеливши, които съответно ще получат награда от нас. Пълните условия може да видите в нашите страници. Добре, значи нека още веднъж да напомним. В едната акция всички можем да се включим с различни материали за рисуване. Това са книжки, фломастери, боички и така нататък. Така ли да разбирам? Да, и тези всички неща отиват за децата, които посрещат Коледа в болниците. Всички материали се събират в Общински младежки дом. Имаме само още ден или 2, за да се включим и да зарадваме повече деца. Знам, че тези материали ще останат и после, за да рисуват децата с тях, когато са в болницата. А другата ви акция, доколкото разбирам, е много вкусна. Има пряко приложение към домашния ви живот. Така че напред с корабийките. Отворете всички стари рецепти, тъганете се, направете всички стъпки. Има награда, доколкото разбирам. Но по-скоро искате да предизвикате младите хора да се научат да правят кулинарни корабийки и всеки такива работи вкъщи. Така ли да разбирам? Добре. Ами, прекрасни сте, момичета. Много ви благодарим. Оригинални акции, както всяка година. Пожелавам успех на всяко едно начинание. Нашият концерт, скъпи приятели, е почти към своя край. Нека видим какво още са ни подготвили. Мисля, че всъщност най-силните финални изпълнения те първа предстоят, защото ще ги представят най-големите или по-големите групи от всеки един състав.
Mamma mia, chunky chunk, so play that honky tonk, and I bet you won't forget the way she did that honky tonk. I'm feeling so alone, so won't you take me home and let me feel that big drum roll.
изпълненията на балет Импулс на студио Икономов, Деси Василева с песента Бяла Коледа и на мажоретен състав Екстрим. Скъпи гости и приятели, последното изпълнение в нашия младежки коледен концерт е на фолклорно студио Зора. Разбира се, по традиция. Радваме се, че тази година успяхме да споделим заедно с всички вас един час заедно съвсем предколедно. Нашият концерт завършва с народният танц Копаница, а веднага след него с общ поклон и снимка за всички състави, които се включиха в концерта. А сега фолклорно танцово студио Зора! Thank you.
Фолклорно танцово студио Зора. Заповядайте в пълен състав. И художествен ръководител на студио Зора Ренета Стефанова. Следва да поканим мажоретен състав Екстрим. Заповядайте. Мажоретен състав Екстрим и танцово студио Импулс. Заповядайте. Ръководители на мажоретен състав Екстрим и на танцово студио Импулс са Петя Бонева. Заповядай, Петя. Милена Лазарова. Заповядай, Милена Лазарова. И Аксиния Илиева. И още веднъж да подчертаем с изключителната подкрепа на Весела Василева, директор на балета на Русенска опера. Сега кани на сцената да заповяда и Младежки гвардейски отряд. Заповядайте. Младежки гвардейски отряд. Младежки гвардейски отряд е с ръководител Николай Неделчев и с изключителната подкрепа на майор Христова. Заповядайте, майор Христова. Може ли да помоля гвардейците да се изтеглите в двете страни, за да отворим сцената към по-малките? Благодаря ви. Ще поканим на сцената и доброволци от Младежки парламент с ръководител Теодора Траянова. Заповядайте. Изключително много им благодарим за организационната подкрепа. И така, клуб Младежки парламент, заповядайте и вашият ръководител Теодора Траянова. Заповядайте ви, както всичките наричаме. Каним на сцената и клубът по УШО с ръководители Мария Неделчева и Искра Бонева. Клубът по УШО, заповядайте. Направете място малко и на Теди да мине напред. Теодора Траянова също заповяда и виждаме вече клубът по УШО, които заемат своите места. Ще помолим за малко фонова музика, за да бъде този момент изключителен за всички ни. Благодаря. Клубът по УШО е с ръководители Мария Неделчева и Искра Бонева. Заповядайте, мили дами. Ето ги, видях ги. Нека заповядат на сцената Десислава Василева, Симай Саид, от студио за поп и джаз пеене Икономов, с художествен ръководител маестро Икономов. Благодарим ви. Нека заповядат на сцената и Христо Костов с изпълнението, който изпълни стихът Надежда. Нека заповядат Кристин, Сияна, Ванеса, Светлин, Ева, Кристиян и Иван, които в последния момент подготвиха малки артистични акценти за коледният ни концерт. Това е само част от театрално студио Маска. Благодарим ви, деца, и още. Организационна подкрепа, доброволци от Младежки парламент, които са навсякъде зад сцената във всички наши събития, независимо дали те са в Младежки дом, на сцената, на улицата и където и да било. Благодарим ви сърдечно. Реклама, плакат и мултимедия, както винаги и за всеки наш концерт и фестивал, на Людмила Любенова. Люси, както всички я наричаме, ако се наблизо, заповядай.
Освен ръководители на състави Теодора, Люс и Николай, Мина, моя милост и младежки работници, те както целият административен малък и спретнат екип на Младежки дом стоят зад всяка изява и успех и пожелават весели празници на всички. Сега, след като всички сме на сцената, е време да поканим и директорката на Общински младежки дом, госпожа Красимира Николаева, за да поздрави всички ни за Коледа. Заповядайте, госпожа Николаева. Благодаря ви, прекрасен концерт, от сърце и душа всички бяхте уникални и много красиви. Благодаря ви, пожелавам весели празници на всички вас, скъпи родители, на всички вас участници в нашия традиционен коледен концерт. Бъдете щастливи и здрави!